Ще мога да отговоря. Знаете ли какво е Fun City? Не е такива думи, не знам. Това е проект, който ще бъде организиран във Варна от 25 до 2 юли. И в него ще има много участници, танцови изяви, музикални изяви. И ще участват хора от всички възрасти. Ще бъде доста интересно. Също бихте ли посещавали танцови битки между хора? Между ученици? Аз много обичам танците, защото сина ми играеше в танцова и много ги харесвам, много им ръкопляскам. Искам да ходя, обаче съм тука. Бихте ли плащали примерно левче, за да влезете на такова танцово? Защо не? Няма да забогатея, нито да Мерси много.